Представете си само, нито ДСП Слатина, нито синдиката по производство срещу майката по закона закрила от домашно насилие, защита от домашно насилие, извинете, нито съдия Божнакова считат за необходимо сега, след 5 години, да бъде назначена психологическа програма Дете, баща, майка. След като отделя за закрила на детето, оборище беше много активен преди 3 години и дори писа на прокуратурата, че предполага извършено от майката престъпление срещу личността на детето. Сега от 1 година чакам задължителна заповед до майката от ОСД Слатина за участие в социална програма. Въпреки, че отделът е задлъжен да направи това съгласно закона за закрила на детето и методическите указания на Държавната агенция за закрила на детето, той не предприема нищо. Защо? Предполагам, че има много огромен натиск от страна на майката, нейните адвокати и също от организация Фондация Анимус.